Някой танц днеска няма ли? Освен танца на зеления чорап, гледам не танца на лилавия чорап. Днеска сме монохромни. Хари. Калине, здравей. Влизай бързо. Влизам. Ела да видиш днес какво съм ти подготвил. Здравей. Здравей. Много сериозно днес. Да, защото този път трябва малко да съм по-сериозна. Много се лигава, защото аз съм много сериозна днес. Ще видим до кога. Добре, хайде тогава. Хайде, добре. Да. Спрей. Да видим какво си ни подготвил днес. Къде? Да. Къде се намираме? Днес ще ти покажа апартамент с приблизителна квадратура от 120 квадрата. Добре, да започнем от самото начало. Да. Цялото това пространство, всекидневна, с кухня и трапезария към нея, едно цяло ли е било или има някакво доизграждане на стени? То беше едно цяло и все още е. Само, че ние малко подпомогнахме тази раздяла да го оформим поне геометрично. Да. С секцията, която оформя тази рамка и входа към кухненската част. Имаме няколко основни цветни мотива. Това да. Е и цялата линия на пространството. Тоест тия цветове ги виждаме в различни позиции. Както в мебел, така след малко ще покажа и в гърба на кухнята. Да. И идеята е, пак идваме от входното пространство, от което тази линия трябва да те води. Следваме я. Да те вкара съответно в отделните функционални зони. Така да. Да ги наричам. Бяло, синьо, едно такова специфично синьо, да. Черно и розово. Как го нарече ти? Мечтателно синьо. Мечтателно синьо. Спомня. Защо тази секция е направена? Едното рафче е по-назад, едното рафче е по-напред. Това предполагам не е недостатък. Значи има пак един такъв ключов принцип, касаещ темата симетрия. Така. Нали, това е не е моя концепция, аз го цитирам в момента. Симетрията е част от асиметрията. Тоест, когато композираме нещо, в което търсим баланс, все пак, ако говорим за симетрия, може да допуснем и такива детайли, които все пак да разчупят това статукво, което идва с симетрията. И именно всички тия детайли, които забелязваш, допринасят за това нещо. Защо като ти обяснявам, гледаш други неща, че не съм ли интересен? Просто ние жените правиме по много неща наведнъж. Аз слушам с едното ухо, чета с другото, слушам оператора, мога на имейли да отговарям. Добре, оставяме сега книгите, колкото и да са интересни и преминаваме към секцията, която защо се решил секцията първо да бъде догоре до стената и тук си я продължил. И този всъщност детайл на повторяемост се вижда ето тук в бара. Имаме отново фризован MDF. Това, което забеляза ти е рамкиране на пространство. Да. И тук решаваме две неща, два казуса с този подход, а именно оформяне на пространствените зони, разделянето им и все пак функция, защото това са шкафове, които побират много неща. И тъй като знаеш, че обичам да ровя навсякъде, за да видя какво има, а ти така хубаво си го решил горе пространство, че аз не мога да видя какво има, така че продължаваме към нашата кухня. Кухнята, сега смея да кажа, че много ми харесва, че цялата кухня е като една кутийка, т.е. има плот навсякъде. Това е правило огромна. Мивката е типично по-американски разположена. Мием си чиниите и клюкарстваме. Я да видим кой е погащи. Тия, що се карат, бе? Много е хубаво. Обаче трябва да ми кажеш какъв е този плот. В случай имаме гранит. Ей, до сега не бяхме снимали кухня с плот гранит. Естествен камък. Естествен камък, така. От който много хора се страхуват, защото има едно поверие, че в естествения камък винаги някъде има една скрита жилка. Точно така. И тя рано или късно ще се покаже. Да. Чак, цял чу! Чак, чу, пинко! Все пак трябва да ми кажеш какви са предимствата на естествения камък от всички останали плотове. Значи естественият камък може би е най-устойчив. Той поема най-много на температура, нещо, което примерно техническия камък понякога се дъни, именно той пигментира понякога. Да. И най-вече това, че той е много лесен за поддръжка и за почистване. Да, ясно. Въпреки, че е така леко релефен, няма никакъв проблем за почистване. Абсолютно никакъв. Гарантираш ли? На 100%. Ето това какво е сега и тук. Ето това какво е. Това пак е някакъв вид камък. Това не ми изглежда на обикновен гръб на кухня. Няколко са направленията, обикновено, в посока гърбове на кухня. Да.
често се използва стъкло, някакъв друг материал по композитен като HPL. В случая имаме гранитогрес. Гранитогрес? Да, плочи. Я, ти да видиш. Добре. И ако обърнеш внимание тук по ъглите, да, той е изрязан с water jet или водно рязане, така, на 45 градуса, за да се получи точно това съвпадане и абсолютно точна снатка. Добре, но това не е ли много трудоемко за направа? Е, трудоемко е. Да, но и красиво. Е, целта оправдава средствата. И дръжките. Аз, нали, винаги обичам да обръщам внимание на дръжките в кухнята. Са много едни готини такива. Това са от тези дръжки, които когато домакинята готви и реже на плота, няма да се надъни на тях. Едната причина е да са заоблени, е точно това, нали, да не се закачат. Другата причина е чисто естетическа, защото пасват перфектно. Да. Цялата геометрия на таблените врати, които са също MDF фризован. Това отворих ли го вече? Отворих. Не, ще го отворя пак. Ясно ли трябва да пипна навсякъде? Разкажи ми сега малко повече за това пространство. Виждам естествено уникално розовия диван и отново рамчицата. Ето е. Твоя почерк си личи навсякъде, Калине. Фризовката. Фризовката, да. Това е ядрото на всекидневната трапезарната маса. В случая имаме 6 стола с възможност самата маса да се отваря, от която се изкарва средната част и става, да, за още гости. Ими, този диван мекичък ли е, само да те питам? Може да го пробваш. Добре, ще го пробвам, благодаря. Еха. Картините са уникални, няма какво да ги отбелязвам. Обаче трябва да кажеш все пак малко за тази стена, която е в стил. Тухлички естествени ли са? Тухлици са чисто декоративен елемент. Идеята е точно този кът да бъде оформен именно с абсолютното усещане за уют, мекота, тухлата, която тя винаги се асоциира с домашното. Да. В смисъл, тухла по тухла е лепено. Това не е някакво пано, което да може да бъде сложено, защото има и такива. Има и готови, просто, да, пано, слагаш го и до там. Не, тук имаме тухла по тухла, след това е фугирана. Да. И може също така да бъде боядисвана в различни цветови нюанси. Сега като за последно трябва да кажем нещо и за осветлението. Мен ако питаш, тук има прекалено много осветление. Един път тук една огромна лайсна, един път тук над масата, един път тази, която не мога да я светна, един път от тази страна още една, че като сложим и кухнята, тук има прекалено много осветление. На тема осветление нещата се степенуват до три точки. Имаме основно, което е задължително за всяко едно пространство, допълващо в зони, където се работи, като например готвиш, кухнята, да, и ambient, или това декоративно осветление, което е чисто естетически за красота или внася някаква емоция. Как се казва, я пак? Да не се направя много умна. Не, ambient нещо казва. Ambient или... Ambient. Ето сега разбирам аз защо ти си сложил цяла лайсна тука с осветление. Това е като подиум, като сцена. Парят. Ето. Просто го издърпваш? Да, просто го издърпваш. А той е на магнит, така ли? Забърсваш го и ако си харесаш нова позиция или нова посока, пак. Много хубаво, интересно решение и функционално също така, защото можеш да си го префинко... Последен път. И може да е префинко говори... Преконфигурираш. Калине? Да. Много ти благодаря за първата част от този апартамент. Следващия път ще покажем и втората. Време е за финал. Ти си. Танц! Камерата е натам. Камерата е натам. Направо са кътлът, ти казвам.